Сега Слави Жеков за Берое. Слави Жеков задържа топката, подава към Петър Димитров. Петър Димитров срещу него е Генев, центрира в наказателното плей и това е 1-0. 1-0 за Берое Стара Загора след невероятен автогол на капитана на Славия Йордан Петков. 24-та минута на срещата, като от нищото Йордан Петков си вкара автогол в тази ситуация и така Берое Стара Загора повежда в резултата на стадиона в квартал Овча купел в София. Ето повторение, центриране на Петър Димитров. Топката отиде към Йордан Петков, който не успя да я изчисти по най-добрия начин. По-скоро изчистия право във вратата на своя отбор. 24-та минута отбелязваме това попадение в полза на гостите от Берое Стара Загора. Със сигурност от сега нататък матчът ще стане доста по-интересен. В средата на това първо по време, точно след като Берое повежда в резултата, ще има едноминутна пауза, за да може футболистите на двата отбора да пият по глътка вода. Вода да се поразхладят. Казах ви, че днес температурата в столицата е изключително висока. Шанса за белите пък да поразмислят какво стана в тази ситуация и как от тук ще действат в тази среща, защото отбора на Славия ще трябва да обръща резултата, ако иска да стигне до спечелването на 3 точки. Срещу Калиакра Славия допусна гол още в 5-та минута и не успя след това цели 85 минути да стигне дори и до изравнителен гол. Сега Славия има на разположение малко по-малко време. Сега Божов към Цачев комбинира отново с Божов и това трябва да е дуспа за Славия. Точно така. Много добре изиграха ситуацията в този момент Божов и Иван Цачев и в крайна сметка това е дуспа за отбора на Славия. Мисля, че решението е правилно. Да видим все пак на повторение. Добра комбинация и в крайна сметка закачи в този момент Станислав Пачев, нахлуващия. Божов добре отигра ситуацията. Божов мисля, че няма никакви съмнения относно правотата на решението за дуспа в полза на Славия. Тя идва в 72-та минута на двубоя. Видяхме и първия жълт картон в матча. Получава го Станислав Пачев. Да видим сега пък какво ще направи от бялата точка Даниел Пеев срещу Тодор Скорчев. Много важен момент в матча. Пеев изстрел 1-1. Резултатът е изравнен. 72-та минута на двубоя. Равенство между Славия и Берое след точното изпълнение на Даниел Пеев от дуспа. Остават сега още 20 минути до края на двубоя. 20 минути, в които Славия може дори да се опита да спечели 3 точки от този матч, въпреки че играта на белите определено не е задоволителна до момента в срещата. Славия стига до изравнителен гол. Правят се там 5 футболисти на Берое. Ето го центрирането. Там разбъркване. Възможно за Берое Стара Загора. И това е 2-1. Нова невероятна грешка в отбраната на Славия. Наистина безобразна игра на белите бранители в днешния матч. И Берое успява да поведе отново в резултата. Станислав Пачев, автор на попадението в 79-та минута на двубоя. Само 7 минути се задържа равенството на стадион Славия. Ето още веднъж центриран в наказателното поле. Вижте колко футболисти Берое бяха свободни, изключително слаба игра в защита и на Виктор Генев, който вместо да изчисти сега топката, ето в този момент, вместо да изчисти топката, опита се да гардира, закъсня вратаря на Славия Стефано Кунчев и така Берое си връща преднината в резултата 2-1 в полза на Берое.